Пловдив тази сутрин полицейски коли с включени светлинна и звукова сигнализация проведоха ученическо шествие по улиците на града. Инициативата е в подкрепа на деца на загинали полицаи. Още за тази нестандартна акция на благотворителност ще ни разкаже сега Благой Бекриев, който проследи събитията. Благо, здравей, слушаме те. Добро утро от Пловдив. Благотворителната инициатива е на ученици от 2 и 3 клас на основно училище Кочо Честимански, подкрепени от своите родители и учители. Сръчните дечица са изработили различни коледни изделия с желанието парите от продажбата им да бъдат внесени по сметката на националната кампания за подпомагане на деца на загинали и пострадали по време на работа служители в системата на МВР. Всички коледни изделия, които те са изработени, бяха качени в няколко полицейски автомобила и докарани тук до търговски обект на булевард Свобода, където до 15 декември на коледен пазар ще бъдат разпродадени, а средствата ще отидат за подпомагане на децата на загинали служители на МВР. От Пловдив, благодаря ти. Още